Оставям фотоапарата на някое безопасно място и започвам да коса с... Мен! Къде си? Да. Ето ме! Почти го оцелихме синхронно, надявам се с косенето да е по-добре. Да ви кажа малко за тревата, поливането, косенето и поддръжката на дворове като цяло. Това ми беше една от първите работи, които почнах да правя като чирак. Бях в една фирма за ландшафт и озеленяване. Може би около 4-5 години. Окосили сме буквално сигурно хиляди декари. Аз лично се занимавах с косенето и след това започнах да правя поливни системи. Тези, които изкачат от тревата и почват да поливат тревата. За да имате хубава трева във вашия двор, има две основни неща. Като те, разбира се, има много фактори, които ще ви споделя, но две са основните. Първото е да косите често, второто е да поливате често. Разбира се, е много важно и почвата да бъде достатъчно песъчлива, за да може, когато поливате, водата да не се задържа в почвата, а да се стича надолу. Защото тревата обича влагата, обаче временно, не постоянно да е влажно и да гизне във вода. Зимата не се полива, пролет и есен, ако не вали много често, се полива веднъж на ден. Но ако искате да имате хубава трева, лятото трябва да я поливате поне два пъти на ден. Сутрин около 6 часа и вечер около 8. Може и 9, 10, зависи. Ако пирано имате барбекю някъде на двора, за да не ви пръскат пръскачките, може и малко по-късно. Също така е много важно да косите тревата често, поне веднъж в седмицата. И при косенето много хора пропускат това, че трябва да наточат ножа на косачката почти след всяко косене. Да, наистина. Примерно нашия нож в момента не е добре наточен, за съжаление. Виждате ли тази тревичка? Това се получава, когато не ви е добре наточен ножа. А когато не е добре наточен ножа, тези малки власинки, които остават на тревата, след 1-2 дни стават жълти и тревата вместо да седи зелена, пожълтява. Затова е много важно да точите вашия нож на косачката често. Ще ви кажа един малък трик за селски къщи. Ако не можете да косите всяка седмица, особено ако имате селска къща или вила, както е модерно в България да се казва, може да засадите детелина, ниско стеблена детелина. Продава се в повечето разсадници или магазини, даже практикер мисля, че има също в мусюбриколаж. Вземете ниско стеблена детелина. Ниско стеблената детелина се умешва с рай грас, защото тревата й дава сила. Тя след това я превзема, но в началото трябва да се направи смеска с трева и с ниско стеблена детелина. И насадете вашия двор с ниско стеблена детелина и с трева. Защото тя седи винаги ниско, зелена е, сочна е и е много, много, много красива. Готови сме. Ела бе, ела бе, Юнак. Всичко ме боли. Да, и я си покажи ръцете. Аз ги измих. Изми ли ги, верно? Да. Поряда се на кабел, обаче без негова помощ нямаше да успея. Успяхме да окосим всичко отзад, зад къщата. Остава съвсем малко отпред. Ще помагаш? Налага се. Налага се, да. И ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре и... Абонирайте се и пишете коментар долу. Да. И камбанката. И камбанката. Задължително. Да. Чао! И до нови срещи.